как да открием мисията в живота си. Благодаря ви, че гледате. Задавайте вашите въпроси, такива каквито ви хрумват на мига на момент. Аз започвам с нещата от моята гледна точка, които искам да ви кажа днес. Какво е мисия? Има ли различни мисии? Пак съм написал едни точки, в които се опитам, нали, да ги проследа в времето, в този един час, в който сме заедно. Мисията, ние идваме с дар. Тоест, дара, който получаваме, за дара всъщност е необходима и енергия. Когато имаме дар, че сме на планетата Земя, всъщност се оказва, че този дар е времето, в което сме родени, или месеците, в които сме родени, те наречените зоди. Защо е толкова важно кога сме родени? Е само за да натрупваме опитности, които всъщност дават смисъл на съществуването. Защото ако ние знаем реално погледнато каква е мисията в живота ни, тогава никога няма да може да растеме. Тоест никога няма да искаме да направим нещо ново. И тук започва голямата игра. Как може да разбереме повече за различните зодии? Защото когато сме се раждали и се раждаме в различни 12 къщи, дома, позиции, ако искате, като дар, ние получаваме съответните задачи за това изпълнение. Ако ние завършим играта добре, си вземем уроците и изпълниме тази програма, тогава ние ще получим дар. Числото, в което сме се родили, е енергията, която се обслужва от арканите. И затова тези две неща всъщност определят основно нашата мисия. Ако ние винаги човеците сме се стремели да разбереме повече какво е това нашата мисия, а всъщност най-простите неща за това да сме тук и сега и да откриваме нашата мисия е това, като си отворим очите, ние вече сме будни и почваме да изпълняваме нашата мисия. Тоест, смисъла на мисията е да я изживеем. Защото ние така или иначе сме подредени в тази програма, на тази зодия, на това време пространство, в което се намираме. И смисъл е да я отработиме, да я преминеме. Всъщност се гледа точно, преминавайки по пътя, как реагираме, всъщност какви са нашите избори, които правиме. Казват, нали, се знае или не се знае, че няма свободна воля, а че това, което се случва в играта човечество, е преднаписан. Когато живота е преднаписан, всъщност и ако ти си знаеш всичко какво ще ти се случва, тогава няма да е интересно, ти ще избягаш от трудностите. И точно тук идва този дар, в който ние получаваме, не случайно тръгва с Овена, зодиакалния знак. Когато Овена взима семето, за да го посее и да обясни на човека и на човека началото на творението, той получава дара за самоуважението. След това се появява Телеца, който получава силата да се справи, като разясни и вкара в главите на хората разума от семето, от творческата енергия на Твореца, какво е имал като смисъл. И така, минавайки през всичките, през близнаците, които получават, смисъла на това да задават въпроси, обаче да не получават отговори, получават дарове. Всека една зодия, ако изпълни играта, получава подарък. И накрая тези всичките деца, 12, които сме ние, започваме да, принципа, който и Буда го е разгледал, започваме да гледаме в канчето на приятелчето си и искаме от неговата игра.
искаме от... всъщност си мислиме, че този дар е по-хубав. Тази негова програма е по-хубава. И тогава ни се позволява ние да сменяме различни зодии, т.е. да сменяме тези различни програми и дарове, които получаваме. И точно за това се раждаме в различни време, пространство. Ако искате, по-натам ще разглеждам. Аз виждам ги, съм го разглеждал арканите. Прочетете повече за арканите. Те са от 22 енергии, които са всъщност свързани толкова много с зодиакалните знаци, които ни позволяват ние накрая да свършим мисията на тази зодия, която сме родени. Накрая са рибите, които пък взимат цялата негативност на всичките тези 12 деца и ги връщат и го връщат при Твореца. Те затова получават най-големия дар, който е да разберат творческата енергия. Тоест да разберат самия Творец. Което в принципа на арканите е записано, че ако човек е роден на 22, защото арканите са 22 енергии, тези, които са на 22 родени, тази енергия, са мултифункционални. Те са на края на играта. На тях обаче им трябва изключително много енергия, за да могат да управляват всички свои, да кажем, лудости. Тези хора имат два варианта. Или да се свържат с божествените енергии, за да получат енергия, за да осъществят мисията си, или да изпаднат в такова положение, в което да искат непрекъснато енергия от приятелчетата си, от хората, които са около тях, от другите деца. Това е огромния смисъл в тази игра, която ние участваме, непрекъснато да си сменяме, да си разменяме ролите. Точно за това е изключително интересно астролози, които правят различни астрални карти, натални карти, ако искате, нумеролози, които изчисляват и се опитват да разберат смисъла на всяка една душа, каква е мисията и какво ще прави през този живот. Обаче през това време, в което се взима назад всичките прераждани и опитността на душата, тя е сменяла многократно различни роли, т.е. многократно е сменяла тези позиции и е трупала различни опитности. Обаче натрупването на тези различни опитности понякога не са завършвали с крайна успешна мисия. Затова е било необходимо да се връща многократно, за да я изпълни, за да си получи ценния подарък от съответната зодия на тези 12 деца. Не е случайно, децата, когато се появат на планетата Земя, ние всичките ги гледаме така и с уважение. Колкото по-чиста е душата, толкова по-ясна е мисията. Затова обаче, идвайки на планетата Земя, в егрегора на планетата, ние зацапваме изключително много нашата душа и тогава мисията ни става невъзможна да я разбереме. Защото осъзнаването идва след 8-9 година, обаче до тогава сме вече в плен на травмите от родителите и изключително трудно да се продължи напред. Сега ще ви кажа след малко за родителите. Ани пише, душата ли избира каква мисия да изпълни в това тяло? Може ли човек да променя мисията си? Има договори. Да, душата е в играта, защото аз ви обясних, че тя има функция на материалност и на нематериалност. Тя е материална, защото притежава качества на материалния свят, защото е връзката между духа и тялото. Затова тя знае и тя е в част с това каква мисия има, каква мисия трябва да направим. Тоест, тя е човека. Тя е душата. Обаче ние в плен на
това, което споменах след 8-та година, 10-та, с натрупването на различни готини неща в материалния свят, ние започваме да забравяме и душата ни започва да се цапа от та чиста душа, която е била с чистите намерения да осъществи мисията в живота си. Може ли човек да променя мисията си? Да, ако говориш в двата случая може, защото ако душата вече не е в тялото, тя иска друга опитност. Или ако не е изкарала тази опитност на тази мисия, тя пак се ражда. Много често за това имаме съвпадения между майки, бащи, т.е. деца, майки, деца, родители, в които се раждат последователно в едни и същи периоди от време, ако искате месеци, числа, точно защото имаме връщане, тази кармичност, тази цел, която иска душата да постигне. Обаче се връща в същото състояние, в което родителът да може да помогне на тази душа по-лесно да си осъществи тази мисия. Или част от мисията, защото договора, когато идваме, то е много пластов, не е да кажем сега трябва да изживеем живота си само на дадена зодия, примерно на Козирог. И смисъла на родителите е да направят така, че децата да бъдат в любов, да живеят в любов, защото ако не живеят в любов и я няма радостта, те ги травмират. Когато я няма радостта и любовта, всъщност не може да се свалят натрупванията от душата, греховете не могат да се свалят. Греховете се свалят само с помощта на безусловната любов, която е хубаво родителя да възпита в децата. Т.е. за това е много важно още в началото децата да бъдат обгрижвани в тази безусловна любов. Защото ако я няма любовта, няма и енергията, няма и радостта. Няма ли радостта, няма и енергията, тогава рода започва да затихва и той става изчезващ род. Връщаме се, може ли човек да промени мисията си? В този живот тук, който живееме, ние много често това го правим. Ние променяме непрекъснато мисията, в която живееме, и така излизаме от основната мисия, а основната ни мисия е да натрупваме много опитности, за да може да разбереме това, което рибите разбират, да обединят и да разберат творческите енергии, за да могат да се дигнат с една стъпка нагоре. Или хората родени на 22 число, които завършват играта с тази многофункционалност, в която се намират, но успявайки да се докоснат до творческите енергии. Добра вечер на всички! Вез пише, душата ли ни среща с сродните ни души и вярно ли е, че имаме много сродни души? Аз миналия път споменах за сродните души и за близнаците. Важно е да го няма това закачане за душите, защото давам принципа с клетките на човека. Всичките са отделни. Всички клетки в човека са отделни и ако има срастване, това не е хубаво. Точно за това принципа на нас хората, в които живееме, е да по някакъв начин, то грубо звучи обаче, да държиме в някаква дистанция нашите близки. Защото когато са отдалечени, ние може да изпитаме любов към тях. Когато живееме заедно в едно семейство, в едно домакинство, много често си пречиме и се травмираме един с друг. Записано е, ако ме питаш мене, записано е да си срещнеш с родна душа. Въпросът е как ще реагираш, какъв избор ще направиш, когато срещнеш тази с родна душа. Ще изпълниш ли мисията, когато срещайки се, трябва да отработите дадени неща. Ако вие по програма отработите и реагираш правилно на срещата с тези души, тогава си взимаш мисията и си получаваш подаръците от това нещо. На духовен план
излизайки душата от тялото, получава изключителни цветове, ако искате, изключителни енергийни така сияния, опашки, които като дрехи си ги представете в физическия свят, все едно някой да мине с новите си дрехи или с някаква дизайнерска дреха, която да е по-хубава и всички виха, гледай, нали, това е сигурно последната мода. Същото е на енергиен принцип. Вземиш ли си мисията на ниско ниво, това означава, че си преодолял тази мисия, която е записана и ти продължаваш напред. Клетката на тялото, тя е самостоятелна, но е във връзка. И разбереме ли как работи нашето тяло отвътре, ние ще разбереме каква е и нашата мисия навън. Всички знаем за свободните радикали, които са в нашето тяло. Какво са свободните радикали? Това са клетки, които всъщност нямат електрон, а отиват и си крадат свободен електрон от другите клетки, които работят нормално. И така нарушават работата на тези клетки, от които са взели този електрон. Представете си, че ние сме в тази мисия човечество, то се случва и с кражбите, които са около нас непрекъснато. Това се случва, между другото, и в нашите тела. Ако клетката има единична роля и функция, без да мисли за другите клетки, тя всъщност се превръща точно в такава ракова клетка, нали? То свободния радикал, ракова клетка, която желая обслужва само себе си. Нали? И при нас случаят е подобен. Ако човек започне да мисли в егото си да обслужва само себе си, това означава, че той не е свързан с всички останали, не мисли за цялото, за общото, защото ние имаме обща мисия на планетата Земя, освен че имаме мисии свързани с индивидуални мисии, свързани с тялото, забележете, обаче тялото ни е сума от много милиарди клетки. Имаме мисия, която е свързана с планетата, имаме мисии с държавата, с града. Нали? Това са, виждате колко много мисии, които са част от една голяма мисия. Затова е хубаво да разбереме, че докато изпълняваме голямата мисия и се стремиме към разбирането на творческите енергии, ние изпълняваме много други мисии, които ни водят към това. Връщам се на тези свободни радикали в нашето тяло. Какво правиме ние, за да може да успокоим или да премахнем тези свободни радикали? Много често хората, които са по-осъзнати, казват, чакайте сега, дай ще направя ионизирана вода, ще ям повече антиоксиданти, ще ям повече с плодове, които имат излишен електрон, за да може да храня тези клетки. И тук, за мен лично, е проблем, ако ние се опитваме отвън да решим нашия проблем, който се намира вътре. Как бихме могли да направим така, че вътре да обучиме тези наши клетки да не са такива самостоятелни единици, ами точно с обучение. Принципа е в това притихване и в тази медитация, която ние насочваме вниманието си навътре. Точно за това на поста съм сложил картинката, в която имаме една жена с два лъка и стрели. Какво е нашата мисия? Какво е целта? Какво е това да имаш цел пред тебе, да се опитваш да я поразиш? Дали това е мисия? И олицетворението на това, на тази жена, която носи лък, лък е олицетворение на инструмента, с който ние поразяваме целта, което е медитацията или съзерцаването, което е вътрешен процес в нас, защото това е инструмент за работа, а стрелите са нашите мисли. Тоест, където са насочени мислите, ние атакуваме някаква цел. Обаче, тук искам да отворя една скоба, в която ще ви кажа, че
Когато имаме цел в живота, ние се лишаваме от енергията на новите неща, защото дебнеме само една цел. Разбирате ли? Точно за това в Ренесанса, назад във времето, е имало изключително на гениалност в различни направления. Защо? Защото те не са били фокусирани в една цел, както много често се случва в днешно време, в света, в който живеем, защото ние винаги ние сме някакви невероятни стрелци. Ние имаме инструменти, ние имаме лъка, арбалета, пушката, вече мисъл все по-точни, по-бързи, цели гоним и преследваме. И се концентрираме изключително много, с много точни мисли. Където е мисълта, там е нашата енергия. Точно това е принципа, в който следейки една цел, ти губиш възможността, енергията ти изтича да разбереш за новите неща. В Ренесанса са били изключително надарени в това нещо, да имат гениалност в различни направления, да могат да рисуват, да пеят, да пишат, да танцуват, нали, в различни направления. И според мен човечеството никога не може да повтори тези гениални личности, които е имало назад във времето, точно защото те не са имали само една цел. Широко скорението ви го. Мисията коя е? Мисията да изживеят живота си в творческата енергия на гениалността. Вземете само едни хора, които са 17, които са родени на числото 17. Те са хора, които са родени за сцената. В смисъл, те най-често стават хора с сценично изявление, защото са талантливи. Още така, 17-ката са хората, които са звезди. Помислете колко от вашите приятели познавате хора, които са родени на 17, ще видите, че голяма част от тях са хора, които искат да се изявят на сцената, искат да бъдат звезди. Мони пише, след колко време, след като една душа, която напусне дадено тяло, избира и се преражда в друго ново тяло. Има много варианти, различни ситуации. Не мога да се каже след колко време, защото на времето, преди 50 години, принципът беше, че трябва човек да изчака 1000, душа да изчака 1000 години. Сега не е точно така, защото има промяна в нещата и може би знаете, увеличаването на количеството на хора, на души на планетата Земя, има много души, които чакат да влезнат в тази игра, тъй наречена човечество, понеже е изключително интересно. Това, че ни позволяват да сменяме различни зоди, аркани, прави играта изключително интересна. Ние не можем да я завършиме и след това се записваме пак наново, за да мога да си изкараме мисията. Разберете го, каквато и мисия да изкарвате, усетете принципа на любовта, което е радостта. Любовта е смисъла на привличането на две противоположности. Тоест нито да си в едната страна, нито да си в другата страна. Когато изиграеш играта в радост, това ти е смисъл и целта. Ти достигаш и имаш по-голям шанс и по-голяма възможност да я завършиш, което е изключително. Спазвайки законите, разбира се, не потискаш себе си, заявяваш се, обаче не обиждаш другите хора. Тоест, спазвайки тези закони, ти си мил и драг на тези, които следят процесите и обслужването. Защото девата, примерно, е тази, която да им покаже техните грешки, техните слаби страни, понякога с остър език, за да може да подобри играта. Ако познавате, нали, такива хора. Ако с помощта на медитативни практики успееме да... защото медитацията може да се използва в два аспекта, това е в концентрирана мисъл. Другия вариант е да използваме в това да откриеме духовните си таланти. Как може да откриеме духовните си таланти? Когато бъдем в служба. Примерно на везните, играта на зодията им е точно това нещо, да открият служенето към другите хора. Дара, който получават, е любовта. Т.е. безусловната любов.
ако успеят да го направят това нещо. И те са миротворците, затова винаги Твореца ги поставя там, където има проблеми, конфликти. Те са там. Ако си успеят да си направят мисията, си я завършат, тогава получават безусловната любов. Тоест, както виждате, за всеки има дар. И когато са родени по различен, на различни числа, горе до 30 различни месеца е 30, има 22 енергии, 22 аркана, може да се влиза в конкретика, след това и в месеците, и в числото на годината. Нали? Но аз избягвам да го правя това нещо и гледам общия план. Защо? Защото всичките ние сме имали и сме натрупвали тези опитности с години назад в поколенията. Просто трябва да се спомниме и да проявиме качества на различните зоди и да реагираме в различна игра, по различен начин в различна игра. Тогава звездите и планетите не ни оказват толкова силно влияние върху нас. Ние сме, както се казва, по-силни и едни ретроградни планети или Луната не ни влияят толкова силно. Защо? Защото сме вече изиграли тази роля. Спомнили сме си я в този живот, разбрали сме повече и сме го осъзнали. Това нещо. Ани пише, мисията в този живот свързана е с дейност от други прераждания. Свързана е, пак споменавам, душата чиста ли е? Чисти са ти, чиста ти е идеята за това каква е твоята мисия. Натрупваме много, много програми от предни животи. Включително сме се увързали здравата с роднини, не случайно се раждат деца, с които имаме да работиме. Те имат да работят с родителите. Преплетени са изключително много и затова споменах, че особено пък когато са близки в месеци, които са едни, това означава, че имат заедно да отработват нещо, което е важно и то касае и двамата, нали? За да могат да си помагат. Пак споменам, ако майката учи детето на безусловна любов, на радост в живота, тогава то натрупва енергия. Когато душата натрупа енергия, смисълът на душата да натрупа енергия е да се изчисти. Така може да изчисти кармично назад всички записи. Когато тя има енергия, на другия ден, когато се събуди, вече проектира новия ден. Ако душата няма енергия, не може да я събрала, тя много често напуска това тяло и отива да търси опитности и енергии на други места. Ако тялото не се занимава с подходящи дейности. Ако се занимава с... ако пиеме, пушиме прекалено много, ако се занимаваме с несвойствена дейност, тогава душата ни излиза да търси друга енергия, за да може да проектира, забележете, утрешния ден. За да може да има това да продължи рода, смисъла на играта, нали? Да вземеме тези опитности, които са ни дадени в този месец и в този аркан, под цифрата, под която сме родени. Това, че как може да познаваме дали сме на път, дали как събуждаме силата на мисията си, е, когато разбереме повече за нашите енергийни тела. Нашите енергийни тела много често ни дърпат напред или назад за това къде се намираме в мисията. Примерно, ако се спъваме, ако нещо ни кара да се задействаме, пример с кола, да кажем, бутат ни отзад, това означава, че ние се бавиме. Душата не иска ние да страдаме, да плащаме някакви там осигуровки, не осигуровки, а ремонти на колата, каско. Смисълът на всяко едно нещо, действие, което ни се случва в нашия живот е ние да натрупаме енергия, да продължиме, да събереме енергия, за да може да я проектираме в утрешния ден, за да може да оцелеем. Оцеляване, продължаване на рода
са двата инстинкта, които на материално ниво човека е усвоил. За да мине над това нещо, трябва да дигне енергията, душата трябва да дигне енергията, и затова е хубаво с помощта на такива методи, като, които използвам като рейки, като йога, да кажем, едни прекрасни упражнения, които йога правят, обаче с подходящото дисане в трите тела, Анна Майя Коша, Прана Майя Коша, нали, Манна Майя Коша, тези трите тела, само с подходящото дишане, ние вече влизаме в менталното пространство, за да може да чистиме, да изчистиме душата, за да може да ни стане по-ясна мисията, да я видим. Защото когато правим тези упражнения, с затворени очи, третата фаза, ние започваме да виждаме нашето тяло. Колкото по-често, повече изчистваме самскарните записи, което може да стане, пак казвам, с йога и с енергийни методи като рейки, има и други, разбира се, тогава ние изчистваме и виждаме смисъла, какво не сме отработили в нашето тяло. А ако сме го отработили, тогава Вселената ни го показва като обратна реакция от хората, с които ни среща. Как да открием това, за което сме дошли? Мисията. Сетете се какво сте били, когато сте били малки, когато сте били като деца. Децата са генератори, особено бебетата са генератори на алфа вълни. Главата им е генератор на алфа вълни. Точно за това, когато ние ги подушиме и изключително приятно ни става. Това е чиста безусловна любов. Тези деца, бебетата, имат ясна представа за мисията в живота им. Нали? Затова, когато се сетим и върнем назад в детството, ние много често ще разбереме каква е нашата мисия. Това е смисъл, в който детето все още не е забравило, не е привлечено от електронните играчки, от егрегорите, от удоволствията в този живот. Върнете се назад във времето. В линка съм в ивента съм сложил линк към новата медитация, която се нарича Вътрешно дете. Вътрешното дете дава подарък, в който ние разбираме повече за нашата мисия. Тези от вас, които искат да напреднат по-бързо, могат да си я поръчат. Методи като медитацията определено могат да ви помогнат за това да разбереме повече за това, за което сме дошли. Освен тези физически упражнения, които трябва да правим, за да можем да изчистиме самскарните записи, едни медитативни техники, техника за концентрация, тратаката, пламъчето, гледане в пламъчето на свеща около 1-2 минути, след това визуализиране в третото око, изключително много също помагат да бъдете концентрирани. Гледайте го 1-2 минути, след това си затварят очите и свеща се появява тук. Много е важно периодично да го правим това нещо. За дълъг период от време дава невероятни резултати. Маха стрес, депресия, маха натрапливи мисли, повишава паметта и изчиства менталното пространство от такива мисли, които непрекъснато са в нас, когато не трябва да са в нас. Защо? Защото ние непрекъснато имаме цели да стреляме и да обслужваме чужди интереси. Тогава душата ни е там, където ние обслужваме целите, губим енергия, вместо да събираме енергия. Когато се свържем с нашите
с нашето висше аз ли разбираме каква ни е мисията на тази земя. Таня пише: ние сме свързани с нашето висше аз, но аз това казах, че ние сме свързани с всичко. А въпросът е, че има прекалено много шум, който ни отклонява от това наистина да получим тази важна информация, която е връзка или по-скоро по някакъв начин апдейт на ежедневните мисии. Ако сутрин погледнем Слънцето на изгрев, ние ще си получим пакета от данни, информационен, който е подходящ за това по-лесно да се справим в егрегора на планетата Земя. Може да го гледаме до 40-та минута. След това става опасно, не се гледа дълго време, но в изгрева може да го гледате. Тогава си получавате информацията от това какво е важно за нас, за всеки един, забележете, който е на тази планета, когато се появи Слънцето, зодиите казват, когато Слънцето се появи, той се ражда, коя зодия, т.е. къде първите слънчеви лъчи огряват мястото, в което човек се ражда. Не случайно, защото смисъла на деня и на нощта на планетата Земя, в което се намираме, е точно това. Ние работиме в мисията, когато е светло. Защото получаваме информация за тази мисия. Ние не правиме мисията си, когато е тъмно. Защото тогава текат други процеси. Съня може да помогне да получиш информация, обаче той е обърнат. Точно за това казвам винаги, че когато сънуваме, много често сънищата са предупредителни. Предупредителният сън означава точно това да не правиш. Разбира се, има предсказателни сънища, но най-често са предупредителни, които ни казват: не прави точно това нещо, защото това е от тъмната страна на Земята, неосветената страна. Ти не работиш с това нещо, ти си светлинен. Защо? Защото 80% от енергията, която получаваме, това е от светлината, водата, въздуха, които са обаче в светлата част на деня. А иначе, когато правиш чести срещи с висшия ти аз, т.е. често се свързваш с висшия ти аз, това означава, че мисълта ти, ето я, стрелата и лъка. В медитативна техника ти имаш цел във вътрешното пространство, в което се свързваш с твоя висш аз. Ти не гониш някакви други цели. Но в това пространство ти можеш да направиш изключителна връзка, когато използваш тази техника. И тогава можеш да разбереш повече за това каква е твоята мисия. Това не трябва да се бърка с това какво мозъка решава, защото мозъка може да си въобрази много неща. Ако ние включим мозъка, лявата и дясна половина, не случайно са две, те ни объркват. Не визуализирайте, не си представяйте никакви неща. Даже и да чувате разни гласове, това могат да са наставления и напътствия, не свързани с вашата мисия. Как разбираме дали сме на нашата мисия, на пътя си? Пак знайте, нашата мисия е пътя. Тя не е крайна цел. Докато вървиме по пътя, ние трупаме опитности. Ако стреляме някъде, тогава не може да си обърнем главата и да видим какво става тук и сега. Смисълът е да не изпуснем тук и сега. Защо? Защото бъдещето не съществува. Защото така се превръщаме в ловци, а в същото време, щом ние се превръщаме в ловци, тогава ние ставаме жертва за нещо друго.
Това са така противоположностите. Така, Петя пише, когато сме разбрали мисията, когато усетим, че това е наше, да, как го усещаме? Когато чувстваме, когато изпитваме радост в нещата, които правим, когато се запитаме дали може да го правим това нещо без пари. Ето ви един от принципите. И продължавам, Пете. Но нещо ни дърпа да не се случва, като че ли някакво влияние сила пречи да си вършим нашите мисии и желания. Значи, противоречие виждам в въпросите, защото един път пишеш, а когато сме разбрали мисията си, когато си е разбрала мисията, ти си е разбрала, че това е твоята мисия, и когато усетим, че това е наше, значи си го усетила, което казвам, че това е наше. Ако нещо ни дърпа и не се случва, като че някакво влияние, сила пречи да си вършим нашите мисии и желания, означава, че означава, че има нещо в теб, което не си изчистила. Пак казвам, животът, който ни се случва непрекъснато в нас и отсреща, и отражение навътре. Ако ние не сме подредили в нас тялото, това ще получим отсреща. Тоест, с какво да работим. Изчисти е това, което те дърпа, тази сила някаква. Не, това е все едно, казваш нещо ми пречи, аз не съм тук. Усети това нещо, което ти пречи. Защото ако ти си на истинската мисия, нищо не може да ти пречи. Когато осъзнаеш, че си на истинската мисия, ти си на истинската мисия и ти започваш да си я работиш. Тогава се наслаждаваш на всичко. Тогава наистина можеш да го правиш без пари. И те парите идват в последствие. Имаш ли съмнения, започваш да се свързваш вече с желанията. Ти ставаш ловеца, цели, желания, искам да постигна някои неща, това ти пречи да осъществиш чистата ти мисия, което означава, че ти вече си се отклонила от пътя. Има ли противоречие, което усещам и виждам? Значи нещо не е чисто. Чистотата е, когато изчистиш душата. Душата се изчиства в прошката. Прости на близки. Майки, най-често. Всеки човек е свързан с майката. Всеки. Първото, което трябва да направи, да изчисти отношенията с майката. После баща, сестри, братя, роднини. Направи го с това готино чувство, което е в сърцето, защото сърцето едното взима индивидуални решения, как се казва, то знае за какво става въпрос, като душата. Нали? Знаете, че душата живее в сърцето. Там се знаят нещата. Ако ние влезнаме в сърцето си, имаме такава медитация за повишаване на енергията в тялото, който от вас иска да напредне, може и нея да си поръча. Ако влизате в сърцето и усетите това нещо, тогава няма да имате колебания. Няма да имаш колебания дали си си на пътя. Ти просто ще знаеш, че тук нещо ти пречи и ще го отстраниш. И ще кажеш, аз не съм на пътя. Веднага сменям посоката. И изправяш и вече се чувстваш добре. Чувството е изключително важно. Това ти е отправната точка. Обратния инструмент, с който ти разбираш дали си на мисията си. Еди пише Борода много за темата. Има ли връзка с зодите с това дали мисията ни е тук и сега? Ще е ли трудна или по-лека? Като общо, да, някои от зодиите имат изключително трудна мисия. Но наградата е много хубава, по-хубава. Другите деца
които имат други зоди и си казват, гледай го, толкова награда има. И аз искам. И точно за това божествените енергии ни дават възможност да си сменяме местата. Дават ни възможност да си сменяме играчките. И тук играта става много готина. И става още по-готина, когато намесиме и различни енергии на арканите в цифрите, в които сме родени. Разбирайки повече за другарчето, каква му е мисията на нашия партньор, на нашето дете, разбирайки повече за неговата зодия, за това какво му е дадено като дар и какъв подарък ще получи, ние всъщност играем и неговата игра. Особено с децата. Когато си осъзнат, ти можеш да играеш по същия начин играта с партньора. Тогава мога да получаваш 3 в 1. Ако имаш и 2 деца, стават 4. Играта се променя, ако са на един и същи месец, нали? Но ако всичките са в различно, това е изключително богатство. Тогава ти остава само да комуникираш с тях и да си в отдаденост, в радостта, за да мога да натрупаш опитности. Тези хора, които го направят, ще имат изключително голямо количество енергия. Техният ден, утрешния, ще тръгва с изключително... Той е с... Не е кредит, с дебит. Тоест, той има енергия. Не е необходимо да търси от висши аз енергия, за да мога да продължи. Виждате ли колко интересно? Светлана пише това за мисията и малкото дете. Има ли нещо общо с прощапълника, питката и прохождането? Традицията да гледаме какво първо ще хване детето. Има, разбира се. Забележете как понякога, не понякога, много често децата взимат едно, две, три неща. И ние си мислиме, че е най-важно, ако вземе първо. Не. Нали? Защо? А защо самите ние им натрупваме толкова много различни неща? Защото то е и в нас. Ние непрекъснато сме си сменяли тези играчки. Въпросът е по-лесно да го отключим, по-бързо да го отключим и да го разберем в себе си и да спреме да се занимаваме с ретроградния Меркурий и с ретроградните планети. Защо? Защото ние може да генерираме сила, която разбира тези стихии. Точно за това уравновесяване на баланса и на петте елемента в тялото означава да уравновесиш стихията си. Когато го направиш, ти вече ще си готов да отключиш божествените енергии. А ако направиш и баланса между мъжката и женската енергия в себе си, си готов да преминеш в пето измерение. Минеш ли през тези всичките зоди и аркани, разбереш ли принципа, ти можеш да овладееш наистина неща, които са овладявали богомилите на времето, като телепортация, като левитация, преподобна Стойна също, доказано, описано, че е левитирала. Това са неща само когато човек е балансиран в себе си. Няма как да се случи, ако в нас имаме обида, ако имаме ненавист към другите хора, защото всъщност ние ненавиждаме себе си, защото другите хора това се определя. Ако изпитваме ниши енергии, няма как да достигнем до божествените. Ако си мислиме, че материята е преди всичко, всъщност истината е, че първо трябва да обслужиме душата, след това материята. Защо? Защото пътя ни към божествените енергии на next level, така да се каже, е по-важната мисия в нашия живот. Това е общата мисия. Как може да направим така, че всички заедно да дигнем нивото, да бъдем по-добри. Мисъл по-близко до творческите, до божествените енергии, а не към ниското, плътното животинското царство. Значи ли, че не е наша мисия, ако е как да се преборим с тази сила, за да не се получат нещата. Петя, аз ти отговорих, като задах, връщам се пак на твоя въпрос, нали, с колебанието в това дали е твоя мисия.
Не значи, че не е твоя мисия, а значи, че може докато си в твоята мисия да имаш колебания, да си отворила вратата на нещо, да е влязло в тебе, което да те клати. Вярата. Помисли върху вярата в твоята мисия. Помисли повече за твърди увереността, вярата в божествените енергии на тази душа, която си ти. Защото когато изчистиш душата, ще имаш яснота в това да видиш света по друг начин. Защото, пак казвам, първо е душата и божественото, след това е материята. Точно за това и йога правят, тя е хилядолетна, правят упражнения, за да могат да минат през прана майя коша, през енергийното тяло, за да стигнат до ману майя коша, което е менталното тяло. На физическо ниво го правят. Практика, практика, практика с малки стъпки към резултати. Изчистване на душата. Не трябва да имаш никакви мисли унищожителни в себе си, защото унищожаваш себе си. Мисли, думи, действия. Непрекъснато бъди бдителна в това какво си мислиш, какво казваш и какво действаш. Когато го направиш това, спазиш законите, ще видиш как изведнъж душата ти е натрупала енергия, изчистваш се и ти светва и казваш, ами да, ето аз съм си на мисията. Ето това ми пречи. Какво правиш тук, бе, разкарай се. Теди пише, как да разберем, че има чуждо вмешателство по пътя ни. А ти го усещаш това нещо. Ако то ти е тук вътре в тебе, ако нещо не е наред, нещо как си казваш вътре, как не може, не ми върви, не, аз не се чувствам добре. Чувството, което изпитваш, е изключително важно. Ако там има нещо, значи нещо не е наред. Значи почваш да търсиш, кое е това нещо. Трябва ежедневно да си задаваш въпроси, кое е нещото, което ми пречи. Защо? Как да го намеря? Как? Защо? Как? Защо? Защо? Как? Ето ти ги двата качествени въпроса. Може си ги пишеш, нали? Непрекъснато. Медитативни състояния, енергийни състояния, рейки, йога, пак казвам, са изключително полезни в това нещо. Намери принципа, в който да разбереш това, което не ти харесва в другия човек, това означава, че ти го притежаваш. Значи го правиш към някой, много близък твой човек. Отиди при него, кажи му, аз разбрах. Това съм ти го правил тогава, тогава, тогава и тогава. Прости ми, чак сега осъзнах, че съм те наранявал. Пада ти товар от тебе веднага, душата ти се изчиства, започва да събира енергия. На горните нива се работи с енергията. На долните нива, когато имаме малко енергия, само ни смучат, само ни ядене, пиене, рептилния мозък тук отзад, ядене, пиене, секс, размножаване и доминиране над останалите. Хванете ли се в тези трите енергии, това означава, че отивате в мързела и нямате енергия да разработите многофункционалността на мозъка, който да развие темите на зодиите и на арканите, за да може камо ли да мине пък нагоре в другите принципи, нали, и в другите енергии. Пак споменавам, който от вас иска да напредва, поръчате си медитативното упражнение за връзка с вътрешното дете. На сайта има и други медитативни упражнения, които са за енергиите, за увеличаване на енергията в тялото и балансирането на елементите, за да може да продължим и да натрупаме енергия, душата ни да натрупа енергия, за да може утрешният ден да ни е по-лесен, за да може да си задаваме въпроси, качествените въпроси, защо и как. Много благодаря за това, че бяхме заедно и че отделихте един час от времето си, в който бяхме заедно. Тези от вас, които се включиха малко по-късно, изгледайте го на запис и до другия път. Много благодаря за всички, които ми пишат, че им помагам. Благодаря, благодаря, благодаря. До нови срещи, до другия път. Чао!